Какво става, хора? В днешното видео предстои да ви покажа какво стана от голфа. Също така ще говорим защо го разглобих, какво съм продал и какви части имаме останали. Както съм ви обещал, в следващото видео ще ви говоря в цени, колко сме си избили, колко не сме, защото коментарите как съм се набил бяха супер много. Мога да ви успокоя, не е чак толкова много. Затова, ако ви е интересно колко пари съм изкарал от продажбата на части, може да се абонирате за канала и да харесате видеото, защото съвсем скоро, когато направим един месец, откакто сме го разглобили, ще кача видео, в което ви показвам с детайли кое за колко пари е продадено. А пък вие, ако търсите части за Golf 6, не се колебайте да ми пишете. Имам останали части по окачване. За съжаление, външните елементи ги нямам. Преди да продължим обаче сега с ревюто на колата, не забравяйте да чуете важното съобщение от спонсорите на днешното видео. Приятели, спонсори на днешното видео са Taros Trade или Автосклад, откъдето можете да си закупите чисто нови едрогабаритни, малогабаритни и всякакви части за вашият автомобил. Преди да търсите по автомобил е много важно да изберете каква част търсите, като виждате, че тук на механичните можем да си изберем Volkswagen-чето, да си изберем Beetle от 2016, моделът, избираме и виждаме механичните части, части по ходова част, съединители и всякакви други неща, които биха ви били полезни. Частите са чисто нови, виждате, че има ориентировъчна дата за доставка, а в полето при завършване на покупката можете да напишете фенат. Добавянето на коментар става ето тук, като тиквате полето за оставяне на коментар и можете да напишете просто фенат на български или на латиница, без значение. Благодаря ви, че подкрепяте канала, а сега да продължим с видеото. Така, хора, зад мен е останало само единствено купето от голфа, защото всички други части съм ги разглобил и съм ги прибрал, просто за да не седят да ги вали дъжда. В крайна сметка исках да продам колата цяла, имах огромното желание, но наистина когато една кола е правена и е тунингована, няма кой да оцени стойността й и получавах, може би най-добрата оферта беше 18 000 лева. В крайна сметка колата стокова двойка Теди 140 коня 4x4 върви около 14-15 хиляди, а с доработките по окачването, по спирачките, по мотора и интериорните доработки определено не бих дал колата за тези пари и заради това се наложи да я разглобиме за част. Сега, в крайна сметка, никой не може да ме накара на сила да я продам. Имаше супер много коментари в TikTok, защо не я даде на някой цяла да се радва и така нататък, но просто прецених, че е доста по-рентабилно да я продам на части и след това да мисля какво ще карам. Колата я продадох, защото ми трябват пари за съвсем различно нещо и сега, поне в близката година, няма да има проект, който да правим, но след това с удоволствие бих взел или някоя Fabia RS или някоя Ibiza Cupra 160 дизел и да направим отново един проект от нулата, но това няма да ми е Daily Car, защото повече грешка с това да тунинговам Daily Car не бих си причинил. Колата седя супер много време по сервизите и през това време аз постоянно се чудех какво да карам, затова това нещо отпада. В крайна сметка това е моята препоръка, ако тръгвате да си тунинговате колата, гледайте да не ви е единствена, защото единственото нещо, което ще придобиете е главоболие и наистина няма смисъл. Другото нещо, не очаквайте да си вземете никакви пари от доработките, защото особено парите, които отиват по майстори, няма кой да ви ги върне и да ви ги оцени. И въпреки всичко, аз смятам, че съм се набил, ще разберете повече в други епизод, нали, защо, как и така нататък. За хората, които между другото се интересуват от частите, както вече ви казах, имам неща по окачването, имам предни, задни мостове, имам скоростни кутии, кардани, тампони на мотор, тампони по кардана. Такива окей неща останали, както и бая здрави интериорни пластмасите, които имах 2-3 щупени и са изхвърлени. Така, честно казано, единственото нещо, от което няма шанс да избие 1 лев, това е цялостното пребоядисване и кърпене, защото изкърпихме колата, пребоядисахме цялостно, както знаете, февруари месец, но това няма как да се оцени. Въпреки това купето се продава за момента цяло на 1000 лева с документи, пък ако
нали, някой има желание, може да пише. Друго нещо, което исках да спомена за платформата на двойка и 1.6 Steady Common Rail-ите е, че според мен, ако сте тръгнали да правите някакъв такъв проект, то направете го външен, вътрешен, но не и по мотора. По мотора аз карах 40 000 км с софтуер и даунпайп на 191 конски сили. Никога не съм имал никакви проблеми, но когато почна тунинга по двигателя, определено проблемите започнаха да идват. Затова следващия проект, когато го започнем някога след време живи и здрави, ще бъде на помпа дюза 130 единица, 150 или 160 коньов двигател, за да избегна максимално главоболята и, както ви казах, ще правя отново поредица, така че просто в момента няма да стартира веднага. Карам друга кола, по-натам може и да ви я покажа, но това няма никакво значение, тя е просто кола за придвижване. Тук голфчето, както ви казах, 18 000 лева, най-високата предложена цена. Не ми се свидеше да го дам, защото знаете колко време, труд, нерви похабихме просто по колата и трябваше наистина да я подаря. Предлагаха ми бартер за E60 2004 година, чист бартер, E60 с софтуер и нови гуми. И аз бях като WTF, и аз съм с нови мишелинки, не китайски гуми. Предлагаха ми бартери за Ford Focus Escort или нещо. Ford Focus мисля, че с доплащане 10 000 лева, което паля цената на голфа на 16 и наистина нямаше как да се случат тия неща. Затова който ме разбира, да, съсипах една кола, яд ме е, че не отидох на нито един събор, яд ме е, че не отидох на нито една сбирка, за да може хората, които следиха поредицата толкова дълго време, да видят автомобила. Имаше много хора, които бяха писали и това. Но разберете ме, че след последната настройка и след изкараните коне, аз наистина имах по-големи очаквания от гледна точка на времена. Конете са супер, настройката е супер, но Common Rail-ите не дават времена. Това ме тригърна ужасно много и заради това реших да разглоба. Отделно, че не се продаваше цяло и просто нямаше смисъл да седи. Наистина, нито Ники е виновен като мапер, нито хората, които са сглобявали и правили колата, защото това е потенциала на тия коли. По-късно се свързах с едно момче, което е тунинговало двойка 184 коня, с помпа и дюзи от BTD и изкарал 8 коня повече от мен, като помпата и дюзите от BTD са бая скъпи. Отгоре на всичко, времената отново за 100-200 са били 15,4, ако не се лъжа по това, което ми каза, а 15,4 за 100-200 е толкова ниско време за тунингована кола, че няма какво да стане. Common Rail на 275 коня, както беше голфа, отговаря на помпа дюза 230-240 коня на вървеж и след това при еднакви коне помпа дюзата направо ще ме насере. Буквално. Няма участие голфа. Да не говорим и за килограмите, именно заради това съм решил следващия проект да бъде или Ibiza, или Fabia, заради килограмите, които са. Имам план с какво да се кара, дори ако има по-сериозен интерес към поредицата, мога да боднем и един турбосистем. Това, разбира се, зависи от спонсорите. Не забравяйте промокод FENAT 15 на сайта на Carco и промокод FENAT BEST на сайта на Best Auto, защото те не са ни оставили и за момент и подкрепят канала откакто съществува буквално. Сега, намирам се тук на пасажирската врата. Исках да ви припомня, ако имате някакви въпроси, че мога да питате. Аз отговарях супер много в TikTok, но ако не ме следите в TikTok или имате видеа, на които искате да отговоря тук с видео, с радост ще го направя в следващия епизод. Тогава ще разясним и парите, които съм изкарал. Общо взето, каквото имате, ще отговоря като въпрос и нищо не съм спестил. И въпреки хейта, нали, се опитах да бъда максимално полезен на всички. Дори в TikTok с обясненията защо е разглобена и в Golf 6 групата им дадох съвет просто да не се захващат с такива тунинзи. Единственото нещо, което бих направил, ако карам този двигател, е да смена помпата с чугунена, да направя софтуер и да направя може би един даунпайп, защото сега в крайна сметка Golf шестиците минаха 10 години, да не говорим, че моите беше 2009,
и е на 15 години кола и DPF-ите обикновено са толкова запушени, че просто няма на къде и заради това даунпайп е добро решение. Аз лично не съм имал проблем на технически прегледи, не съм имал никакви ядове, но не мога да гарантирам за вас. Просто колата винаги е била някакси в норми. Не си го обяснявам, още толкова ги стягат работите, но код такова. Важното е, че ядове не съм имал. Възползвах се от това, че гражданската ми изтичаше. Така и не я поднових повече. Яд ли ме е? Може би ме е малко яд, но ме е яд за това, че не успяхте да видите, не успях да идвам на сбирки, не успях да ви покажа колата, но просто след тия набити пари и след този вървеж, който имаше, то определено нямаше какво толкова да ви покажа. Визуално имаше. Един вариант, на който мислих, беше да върна стокови помпи, стокови турбини и всичко сток, за да може да продам във вида, в който е външно, но тъй като частите бяха продадени, то нямаше много смисъл и сметката пак нямаше да излезе. Сега, пичаги, надявам се видеото да ви изкефило, да съм дал отговори на вашите въпроси. Отново, ако има нещо неясно за всички, които се интересуват от колата, можете да пишете и в следващото видео ще ви отговоря. Така, това е главното разяснение. Няма друга причина да разговаря, освен това, че ми трябваха кинти за недвижим имот. Ще ви апдейтна по-натам във видеята, знаете, че съм искрен и споделям всичко във вас. Просто нека всичко стане, нека мине и ще коментирам и тази тема, защото в крайна сметка човек трябва да има приоритети и не бива за едната кола да си давате всичко, да и робувате, а на края на 50 години да плащаме наеми и да се чудиме какво се случва. Аз пренаредих моите, със сигурност на 20 не са ми били такива, но с времето, деца, човек се променя, нещата се променят и е съвсем нормално това нещо да се случва. Не съжалявам за парите, които съм дал и никога не бих съжалявал, защото това е хоби, страст и разбирам всеки един от вас, който си дава парите за кола. Абонирайте се за канала, харесайте и ще се видим в следващото видео, когато ще коментираме парите, които съм изкарал от части. Вие тук може да предположите колко са, а пък аз ще бъда съвсем искрен с вас съвсем скоро. Поздрави и до следващото видео!